Днес ще направим ревю на лаптоп на Lenovo Y560. Отваряме лаптопа и се приготвяме да го стартираме. Бутонът Power On се намира тук в лявата част, вляво от клавиатурата. Натискаме и включваме. Лаптопът идва с Windows 7 Home Premium. Също така този лаптоп идва с новият процесор на Intel Core i7, който е Quad-Core 4-ядрен, един от най-бързите процесори в света на този етап. Този лаптоп специално идва с JBL Speakers и Dolby Home Theater Surround Sound. Също така този лаптоп идва с ATI Radeon видеокарта от 1 GB. След като лаптопа зареди, може да направите настройките на Windows. Появи се екран Welcome to Lenovo Setup. Значи от Lenovo имат свои собствени настройки, които може да приложите на този лаптоп. Изчакваме лаптопа да зареди. А това е Lenovo Idea Central. Специален софтуер на Lenovo. Тук може да видите Special Offers, Games, игри, снимки, Small Business, музика и видео. Всичко на едно място. На този етап няма да го използваме. Затваряме. Множество прозорци излизат при стартирането на лаптопа. Разбира се, може да влезете да си направите настройките, да изтриете излишните програми и повече те да не се появяват при рестартиране на лаптопа. Може да включим Lenovo VeriFace 3.6. You have not yet enrolled any face image. Значи все още нямаме добавена никаква снимка на лице. Първото нещо, което ни пита е каква е паролата на лаптопа. Вкарваме паролата. Паролата е одобрена. И тази програма на Lenovo VeriFace сканирва вашето лице. Тя ви съветва да сте без никакви очила или шапка. Съветва ви светлината около вас да е силна, да не е тъмно, да погледнете точно срещу камерата и да не се мърдате, да стоите на едно място. Когато сте готови, натиснете този бутон. И нека да изпробваме как работи този софтуер. Нагласяме камерата точно срещу нашето лице. След като привърши със сканирането, VeriFace програмата ви каза: успешно сте добавили едно лице. За да изпробваме как работи, трябва да рестартираме лаптопа. Натискаме Restart и ще изчакаме той да се рестартира. И както виждаме, веднага програмата VeriFace се включва. Приближихме нашето лице и веднага от камерата го разпозна
и без да има нужда да въвеждаме паролата на лаптопа, той вече се включи. Аз лично за първи път използвам този софтуер. Той е идентичен за лаптопите на Lenovo и както виждам работи доста добре. Разбира се, може да добавяте няколко лица, например ако сте семейство 4 човека, всеки може да добави неговото лице и всеки един от тези хора може да включва лаптопа. Може да влизате в програмата, както виждам, да добавяте нови лица, да изтривате лица, да добавяте съобщение. На пръв поглед тази програма е много обещаваща и изглежда много лесна за използване. Само след бърз оглед на лаптопа ми направи впечатление, че клавиатурата и мишката на лаптопа са много приятни и лесни за използване. Мониторът на този лаптоп е 15-инчов, идва с вградена веб-камера и микрофон. Както виждаме, тук долу в десният ъгъл има лого, много приятно за окото, в бял цвят, IdeaPad. Вдясно от клавиатурата има 3 бутона за увеличаване на звука, намаляне на звука и mute за заглушаване. При натискане на mute бутона той свети в бяло и по този начин ни подсказва, че сме спрели звука. В най-левият край, вляво от клавиатурата, има бутон, който е за включване и изключване на лаптопа при задържане. В долната част на лаптопа може да видим ето тук с това пластмасово капаче, може да го махнем и това е SD изхода. Може да използваме SD карти за обмяна на информация. От тази страна на лаптопа виждам един USB изход, SATA изход и Express Card Slot за използване на експрес карти. Разбира се, този лаптоп идва и с DVD записвачка. Може да използваме дискове и DVD-та за гледане и записване. В другия край на лаптопа виждаме два жака, вход за слушалки и микрофон. Има още два USB изхода, Ethernet порт, така нареченият вход за кабелен интернет. Също така този лаптоп идва с HDMI изход и стандартният VGA изход. Тези два изхода са, ако искате да свързвате към по-голям монитор или High Definition телевизор. Също така много приятно впечатление ми прави, че на тази клавиатура някои от символите са в оранжев цвят, който съвпада с оранжевия цвят по краищата на монитора. Това според мен е много добре замислено в стилно изпълнение от Lenovo. Като цяло, изключително съм приятно впечатлен от тази марка Lenovo.